Пост-интернет пространство, пост-интернет култура, нова ера. Защо и въобще как ти дойде идеята да направиш тази изложба и да изкараш, може би, изкуството и възприятието за това нещо на някакво ново ниво? Ти добре започна с идеята, с понятието пост, което вече е просто състоянието на един момент. Всичко е пост, дори той е шифт, който току-що стана, вече е пост, така че интернет, всичко, което и да е движение или понятие, всичко е пост, така че кое е новото, какво става. Идеята на изложбата почна от много семпл идея. По-скоро си мислех за какво е това нещо, което би обединило всичките 5 билиона хора на планетата, нещо, което ни съединява, нещо, което ни обединява. И си мислих, че едно от понятията, това е идеята за Господ. Другата е това нещо, което всички сме въвлечени по един или друг начин, е нашето присъствие и действие и въобще интернет като пространство и като част от вещ от нашия живот, съзнание. Добре, да те питам, нов Господ ли е това? Защото сега, ако човекът има тази възможност той да създава, той създава един нов свят, нереалния, виртуалния свят. Прави ли го това него, дигиталният Господ, който държи всичко под контрол в този свят? И какъв е този нов дигитален Господ? По-скоро една идея за свобода. Нещо, което ние можем сами да генерираме. И точно този импулс е това, което интернет ни дава като лимитация, но в същото време е голяма свобода да успяваме да създаваме просто някакъв селф-генериран аспект, визия или мисъл. Но това искам да се върна отново на идеята на как дори нашите тела, нашата ДНК, всичко е един код. И в тази зала може да се види, това е един интернет дневник от един месец, където цялата браузинг информация е извадена на цифров код, от който сме трансформирали цвят, форма и движение и сме създали от датата образ. И всичкото, което виждате, това е трансформацията от хаоса на числа и на кодове, как това се визуализира. Overloaded система на образи, обаче начинът, по който ние възприемаме образа е доста различен. В смисъл, цялата идея за това наслагане, така че паметта е различна. Моята лична дислексия, която съм си създала, интергоспода, това е просто по-скоро личното. Колкото това пространство да е публично, то има нещо лично, което е чара му. Там си играе малко с клишетата на създаването на Господ на Микеланджело, може да видите, който фактически Светия Дух му подава мишка, създаване на мишката сме го нарекли. Леко инсценираме Капела Систина в Италия, купола на Микеланджело.
Ето виждаме нашият куратор, който в момента се е отдал на дигиталният Господ. Абсолютно. Това ли е новият Господ сега, който ние създаваме? Аз мисля, че отдавна го създадохме. Това е обстоятелствата, в които живеем. Как се казва? Войн ни припомни просто момента на създаване със своята изложба, докато ние някакси реално живеем вече в един създаден свят. Означава ли това, че това е някакъв вид нова стъпка на възприятието на човека и въобще на изкуството и по някакъв начин може би откъсване от класическото към постдигиталното? Ами, мисля, че ние доста отдавна се откъснахме от класическото, но пък живеем във време, което има разни времеви пластове. Класическото си съществува, същевременно с това пост-интернет изкуството започва да съществува по един много самостоятелен начин, който си образува собствено поле. И точно в това поле би трябвало да се разчита изложбата на Войн де Войн в галерия Васка Емануилова. Тя коментира някакви разкази, някакви тези, теми и образи, които вече се появяват в тая сфера, която като всяка постсфера изглежда леко уморена, но всъщност тая умора представлява някакво ново натрупване на информация и на образи.